Айше изработва бижута от близо 6 години. В началото всичко е започнало като хоби, с което тя и сестра й са преодолявали ежедневния стрес. Днес любимото занимание на дамите се е превърнало в бизнес. Основно използваме полускъпоценни камъни, много рядко скъпоценни. Полускъпоценните камъни са много голямо богатство на тази земя. Още от древността те са известни с лечебните си свойства, с енергията, която предават на хората. И все повече хора се насочват към естествените камъни. Всичките, които виждате, са естествени камъни без кристалите. Това са черен оникс, кварц, различни варианти на ахат. Тези са фасетирани камъни. Общо взето всичко е фасетирано. Какви камъни са най-модерни тази година? Тази година цвят на годината е лилавия цвят. Съответно, много разновидности на лилав цвят има ахата и аз предполагам, че ахата ще е хит тази година. Подходящо ли е да съчетаваме цветовете на роклята или костюма с камъните на бижуто? Тенденцията е все повече да се откроява от тоалета. По-скоро бижутата вече се съчетават с друг аксесуар, чанта, обувки. Тенденцията е да се търси контраст през последните години. Доста популярни са масивните колиета, но за по-официални случаи се препоръчват по-фини. Кои са най-подходящите камъни за мъже? За мъже са по-подходящи камъните, които не са толкова полирани и не са фасетирани. Примерно лилав авантюрин, който е матиран. Нямам в момента да покажем. Който е матов и така по-мъжествено изражение има и не се прилага толкова много кристали при мъжете. По-изчистено е като излъчване мъжката гривна. Камъните каква енергия пренасят? И вярно ли е това, че всъщност един камък може да повлияе на емоционалното състояние на човек? Вярно е, вече има и медицински апаратури по целия свят в по-развитите държави, където улавят енергията, която се излъчва от тези камъни. Правят се изследвания върху хора, които носят примерно ахат, който носи много положителна енергия на човека, който го носи. Когато носи този камък и преди това се прави изследване, което се счита, че улавя аурата на човека и се наблюдава развитие в положителна насока. Тоест камъните, полускъпоценните камъни в много голям процент от случаите носят положителни емоции и положителна енергия на човека. Някои камъни, като черния оникс, например, не трябва да се носят през нощта, защото се вярва, че спомагат за кошмари. А кои можем да носим през нощта? Ахат е изключително подходящ камък, защото се вярва, че той успокоява вътрешното напрежение, благоприятства умственото и подсъзнателното равновесие и човек сънува много приятни сънища. От естествени камъни могат да бъдат направени бижута, подходящи както за ежедневието, така и за официални случаи. Айше споделя, че обмисленето на идеята как ще изглежда аксесуарът отнема повече време, отколкото самата му изработка. Хубавото настроение спомага за по-бързата работа. Ние какво ще покажем сега? Днес ще покажем обици от черен оникс и гривничка от син камък. Какви са тези камъни? Камъни черния оникс е камък, който се вярва, че повишава вярванията на човека в собствените способности, в възможностите му. Носи и доста положителна енергия оникса, но както казах, не трябва да се носи през нощта, само през деня. Но в нощта на бала може да се носи. Но в нощта на бала може да се носи, тъй като много рядко се спи тогава. Да. Добре. Лунният камък също е свързан с много положителни емоции, положителна енергия, която придава на човека, който го носи. Нашето предложение за абитуренския бал е готово.